Здравейте, вие сте с Бизнес среща, аз съм Таня Кръстева. Предаването си говорим за инвестиции, за предприемачество, за управление и най-вече за хората, които стоят зад тях. Днес ще ви срещнем с предприемача и инвеститора Фил Филипов, който е изправил десетки предприятия на крака и който ще се включи от студиото ни в Чикаго днес. Здравейте, господин Филипов! Здравейте, здравейте, много ми е приятно, че сте наш гост. Преди да разкажете историята си, бизнес историята и личната си история, нека да видим едно ваше кратко представяне. Фил Филипов е собственик на Atlas Cranes and Excavators. Притежава няколко компании в различни точки на света, финансира нови стартъпи и консултира редица предприятия. Преди това е бил президент и главен изпълнителен директор на Terex Cranes. Възстановил е 49 предприятия, като едно от последните е Atlas в Германия, което по-късно става собственик на автомобилния завод Татра в Чехия. Господин Филипов, вашата история е изключително интересна. От 17 годишен сте извън на пределите на нашата страна. Да ни разкажете как се разви вашият професионален път от този момент до сега? Ами, вече съм 55 години в имиграция. А знаем, че имиграцията не е лесна. На моята възраст няма много хора, които са активни. Трябва да се знае, че аз съм постигнал това, което съм постигнал и продължавам с мои ръце и с без голями дипломи и с много, много работа. Така че работа от работа не се умира и мисля, че на моите години няма много хора, които са толкова активни, както съм аз в бизнеса и по-скоро в бизнесите, които не вървят, защото аз съм много добър в лошото време. Не използвам новите правила на бизнеса, защото като пристигна в едно предприятие или съм са извикали, или е в последно действие преди да е закрито. Така че работата не ми е лесна, защото горе-долу като ветеринарен доктор влизам в предприятието и никой не ми казва къде е болката. Така че в 15 различни страни съм изправил предприятие на крака. Как преценявате дали едно предприятие може да бъде изправено на крака? И как откривате болката? Набързо аз много... Болката се открива, защото в 95% от фирмите, които са в несъстоятелност долей, е винаги менеджмента, винаги управлението не е лошо. И аз почти знам къде да почна. Аз не почвам отдолу, както повечето при преструктуриране. Аз почвам отгоре, от голямите началници, с голямите коли, с голямите заплати. И всеки знае, че аз рано ставам и съм във фабриката, където хората са там, а не по голямите бюра. Харесва ми вашето предаване, защото то е към 29 минути и аз също така права, нямам оперативки повече от 29 минути, защото след 29 минути почваме да се повтаряме. Така че моя стил е много необичаен. Колко
от купените от вас предприятия успявате да възстановите и кои са мерките, които вие казахте вече, че освобождавате висшият мениджмънт, но кои са другите мерки, които предприемате, когато влезнете в предприятието? Еми, другите мерки са първо да се подобри качеството, защото качеството е най-важното нещо в един продукт, който се произвежда. Другото е, че в много от случаите в фирмите има много силни синдикати. Силни синдикати могат да бъдат само там, където има слаби менеджери, слабо управление, защото трябва да има... Аз съм повече benevolent добронамерен диктатор. Няма време да хода да се моля в църква какво трябва да се прави. Действията трябва да са много бързи, за да се спаси едно предприятие. В 49 предприятия, които съм купил в 15 страни, две предприятия, които не съм могъл да изправя на крака. Едното е, защото продукта не беше добър, и другото, защото не беше с продукт, който ми харесваше и който имаше бъдеще. Вие споменахте синдикатите. Как се справяте с вътрешната съпротива? Както от страна на синдикатите, така предполагам и от страна на служителите в компанията, на хората в компанията. Ами аз често казвам, че аз мога да работя с синдикатите, обаче никога няма да работя за синдикатите. И отначало веднага се разбира, че или ще работим заедно, или ще работим против. Стачки в моите предприятия не са неудобни, не са работи, които не стават. Последната беше преди 6-7 години в Германия, за 6 седмици, обаче германците, те са дисциплинирани хора, с много качество и с много точност. Така че другото нещо, което е, трябва да се знае, че аз не отивам там да ме обичат. Ако искам да ме обичат, трябва да си купа куче, защото съм там да оправя работите и да правя нещо, което е в полза за фирмите. Не е нормално да отидеш и само да правиш изследвания. Трябва да се взимат бързи и трудни решения. Французите казват, че омлет не може да се прави без да се щупат яйца, така че не е възможно да се правят работи, които не се грешат в тях, обаче най-голямата грешка е да се чака и да не се правят, да не се взимат решения бързо. Вие споменахте трудните решения. Голяма част от мениджърите, които са ми били на гости, казват, че най-трудното им решение било, когато се налагало да освобождават хора. Кои са най-трудните решения за вас в управлението на дадена компания? В управлението на дадена компания най-трудните са, когато има много бюрокрация в една фирма. Специално ако има някакъв corporation, някакъв холдинг, защото съпротивата е голяма. Съпротивата е голяма не от тези хора, които са направили фирмата, защото аз в 15 страни не съм видял лоши работници, а в 45 фирми съм видял лоши менеджери и управители. Така че съпротивата идва от високото ниво, не идва от долу. Първото нещо, което е трудно, е да се реши набързо кои от голямите шефове трябва да се съкратят. Както казах преди малко, не ми е трудно да съкращавам, защото няма друг начин да оздравим нещо, което не работи.
Споменахте лошият мениджмънт няколко пъти. Какви са качествата на добрият мениджър? Качествата на добрия мениджър са да бъде постоянно отворен, да не е затворен постоянно в офиса си, да отиде рано на работа, да слуша и да вижда клиентите какво искат, да е точен с това, което обещава, за каквото и да е, да има качество на продукта и да има дисциплина в фирмата. Няма други качества, които могат да помогнат една фирма, освен точността, дисциплината и качество. Колко време ви е необходимо, за да възстановите едно предприятие на крака? Да го вдигнете на крака, да го възстановите? Зависи обаче, 9 месеца, ако едно бебе може да се роди в 9 месеца, някой път може и да е слонче, защото отнема и повече време. В последната фирма, дето е взех във Франция преди 2 години, е малко дълга. И между 9 и 2 години става на крака. В кои държави ви е най-лесно да работите? Има ли значение в коя държава е предприятието или в коя индустрия? Аз постоянно казвам, че аз в индустрията не знам, защото каквото ми дойде, тогава го взимам и ако е наистина в лошо състояние, само тогава се наемам. Най-добрата фирма, най-добрата страна да се прави бизнес, най-лесната страна да се прави бизнес, това е в Германия. Германците не се бъркат в бизнеса, говоря за политици, говоря за... Има много силни синдикати, обаче един път, като се разбере какво трябва да се прави, е нещо, което те са дисциплинирани в това. Преди 9 години купих Атлас, фирма, която миналата седмица празнувахме 100 годишнината от основаването на фирмата. Губеше, когато я купих, губеше 2 милиона и половина евро на месец. Не беше плащала данъци от 25 години. Имаше 850 души служители. И след 2 години, година и половина, вече беше на крака. И в последните 7-8 години сме печеливши. Едно нещо е, че не практикувам аз. Като влезна в една фирма, може да намаля много от голямите от шефове, обаче никога не взимам и не намалявам заплатите на хората, които са на работници, никога не взимам нещо, което са имали. Защото във Франция вече става 6-7 месеца жълтите жилетки искат повече социални мерки. И аз съм съгласен с това, защото във всяка фирма трябва да има нещо, което е социално и което мотивира хората за работа, а не да се слагат повече и повече шефове и голяма администрация. Имате ли инвестиции в България? Имаме инвестиции в България, в Пловдив, минимални инвестиции, обаче по логистична гледна точка и от продукт гледна точка не е нещо, което да е голям важно за мене. Вие пътувате много и имате бизнеси в много страни.
Имате ли впечатления, каква е репутацията на България в бизнес средите, в които се движите? И променя ли се тя с годините? Трудно ми е да кажа, понеже повечето от моите връзки навънка от България са... Моето впечатление за България е, че напредва, ние сме хора, сме горди хора. Вече 2 милиона са навънка в Чикаго. Трябва да има вече 150 хиляди българи някъде. Единственото, което мога да кажа като нещо препоръчване на българския бизнес, това е да се научат малко повече да са точни, да са по-качествени, защото ние всичко знаем да правим, обаче като го направим три пъти и го развалим. И да има голяма дисциплина. Дисциплина в всяка точка на бизнеса. Най-ценният бизнес съвет, който вие сте получавал? Най-ценният съвет е: избягвай банките. Те ти дават амбрела, те ти дават чадър. А като почне да вали, си го взимат. И зарадвам се, че не работя с банки. И затова мога да действам много бързо, без да имам да питам някой. Съвсем наскоро приключиха изборите за Европейски парламент. Ако Европейският съюз беше компания, какво бихте направили? Как бихте я управлявал? Първо, на моите години много хора почват да мислят за политика. Аз не съм вече достигнал до там. Политиката не е за мен и не се занимавам. Обаче, като гледам в последните няколко месеца, постоянното плюнчене, постоянните телевизионни представения, постоянните обещания, и като почна да направя една сметка, защо тези 751 депутати, европейски депутати, могат да имат същата заплата, която е доста голяма, дори и по-голяма от един менеджер на един бизнес. Като гледам, че в първа класа и в бизнес класа те пътуват в понеделник и се връщат в четвъртък, като погледна наляво и надясно колко струват, честно да ви кажа, идва ми на ум, понеже аз хобито ми е на мене всекидневно, да търся нещо, което е намаляване на разноските в бизнеса. Това ми е хобито. И като погледна колко милиарда струват тези 751 човек, си мисля, че защо да избират нови хора за европейски делегати, като има вече избрани в България, има 240, може да се вземат 17 от 240, в Франция има 570, може да се вземат 50 от тези 570, вместо да ходят на работа в бизнес и в първа класа, да работят от парламента, да ходят на събрание в Брюксел един път в два месеца, за една седмица, да пътуват неделя и да се връщат събота. Аз това бих направил и толкова пари, които биха се спестили на данъкоплаците. Мисля, че няма да е пренебрегнато и няма да е малко.
Мисля, че много хора, които ви слушат, може би ще се съгласят с вас. Има ли компания, която да е влязла по-дълбоко в сърцето ви? Ами, последната в сърцето ми е Атлас. Атлас е с много качествен продукт. Немско качество. 50% от моя бизнес е в Германия. 4 големи фабрики. Втория пазар ми е Англия и Франция. И повече. Какво е за вас успехът? Аз не се влюбвам в това, което купувам, защото един ден трябва, след като е оправено, трябва да се продава. Какво е за вас успехът? Успеха е здравето, успеха е да станеш сутрин и да искаш да работиш, успеха е да имаш хора, които да те поддържат и успех също е в последно време си мисля, че писал съм го и в моята книга, че политиците, спортистите и бизнес предприемачите ние всички правим най-голямата грешка, сигурно, че не знаем кога да се спрем. И на моята възраст почвам да мисля, че трябва да си помисля кога е времето. Любима книга имате ли? Моята любима книга е Шоган, стара книга, понеже обичам много Япония. Обичам дисциплината, японската дисциплина и както френската и така и японската кухня ми е любима. И като човек, който е постигнал много и Бог да го прости, Стив Джобс, автобиографията на Стив Джобс, защото той взима една фирма, която беше най-долу и направи най-голямата фирма в света. Много ви благодаря, господин Филипов, за това интересно и откровено интервю. Привет от Чикаго! Успех ви желая! И да разберете кога трябва да се спрете. Дано не е скоро. Всичко добро! Нищо не е вечно. Нищо не е вечно. Благодаря и на нашите зрители, които бяха с нас. Това беше всичко. Ще се видим отново на следващата бизнес среща.